IK-122T е GPS тракер за кучета с вграден микрофон. Посредством микрофона можем да чуем всичко, което се случва около нашето куче. Функцията е изключително полезна за ловци, при лов на гонка, за да определим дали ловното куче лае или не, докато то е на десетки километри от нас. Връзката се базира на стандартен телефонен разговор. Както вече знаем, в тракера има поставена SIM карта. Необходимо е просто да звъннем на номера на SIM картата от нашия телефон, за да чуем дали кучето лае и въобще какво се случва около самото куче. За да активираме функцията, е необходимо да влезем в приложението, да отидем в секция настройки. Както виждате, приложението е на български и е абсолютно пригодно за работа. Избираме опцията администраторски номер и там въвеждаме нашия телефонен номер, от който ще прозвъним на тракера, за да чуем дали кучето лае. Номерът се въвежда в следния формат: 20 359 и самия ни телефон. Потвърждаваме с OK и изчакваме устройството да приеме командата. Получихме потвърждение от устройството. Сега просто трябва да прозвъним на тракера и той автоматично ще ни вдигне и ще можем да чуваме всичко, което се случва около нашето куче. Поръчайте тракера от нашия сайт pushka.bg.